Отгоре фърля, от третия етаж ще фърля гранули за котки. На котките фърля и аз ходя да ям в котките. Тя мисли, че мъркам. Ми курка червата. Глад. Ма то е нищо. Както и как живея в мазата, моята маза е с дето 4 месеца санираха, за 3 дена падна. От влагата било. Викам, вие за мъгла ли санирате? Кой да ти разпомня? Обаче, ние като имаше пандемия, се събирахме през маза. Аха. Спазвахме всичко. Обаче, другата маза е на баб Колю. Коли жалбата. Коли жалбата, знаете го? Колево има. Взел дал. Обаче чурка ми ракия с него. И ми вика, ти като си домоуправител, знаеш ли какво става всичко в този блок? Викам, знам как не знам, аз не спа. Добре, казва, знаеш ли, че професор от 4-ти етаж бил педеранс? Какви изненади ти представя този живот? Аз от 4 години го плюща и не знам, че и професор от човек. Ти представяш? Защото набързо ходя, аз работя, но? Той е бил професор да е педеранс. Той е нищо. Ние сме АБВ, рекламната агенция е нашата табелка, АБВ за вход. И горе на гъза вход засмоляваха по европейски изисквания горе. И някой ми платил на мангалите и напълнили целия мръсен канал. Фит 300. Напълнили го с бетон. Арматура вложили. Значи блока ще падне, мръсния канал ще търчи. Корава работа. И сели са блока. Гъза вход се изсели. Няма вода, няма тоалетни, нищо няма. Кой да прави, няма кой да плаща общи части. Общината звъни, общи части, вход БГ, сам търгаши. Събират пари, те ще изгледат пирамиди, аз казвам на всички им камък. Си бият къмшика. Кой да прави, не знам. Няма тоалетни, написа 3-4 пъти и измислих. На първия етаж сложих или пенсионери. Те колко ви седят за изследване вносят. Въобще не им трябва тоалетни. Всяка сутрин с бурканчетата да върви здравната каса. Кой оленеза, кой дерони, кой напълнил 3 литров буркан да се разкой за лък да има за после. Нашите пенсионери ги седат повече от извънземните. Има един дял на легло при нас. Искат косми, кожа, урина, кръв. Носят по гащите и следват ги и пак ги връщат. На втория етаж сложих студенти от Шумен. Ни тенат, ни церат, пари няма. И на тях им трябва тоалетен. На третия етаж стоих футболисти. Един от Спартак, други от Черноморе. Те при нас ядат пък навънка. И на последния етаж дадоха така, катилчета, костюмарчета. Викам, ви пари имате, кобрете тук, нямам тоалетен. Наемаме го. Не са